Може ли ушите ни да излизат лошо? Не! Когато Исус живее в нас, може ли да позволим на Сатана да влезе? Не! И когато го помолим да ни прости, знаете ли още какво трябва? Да го помолим да ни помогне никога повече да не правим тези грехове. Ако сте говорили лоши думи, никога повече да не говорим. Исус говори само добри думи. Аз искам да съм като Исус. Нали така? Да. И тогава, колкото повече от Исус имаме вътре, толкова по-лесно ставаме добри.